Thank you.
Yeah.
или тогава, когато съм грешил, аз съм бил дълбокото убеждение, че съм бил прав. Такива е времената. Това е, когато се разбере един факт на един президент, не може да се вземе отделни партии и да се прави процес, без да се вземе предвид време, епохата, която е извършено това престъпление. И аз съм върховното си право сега да заявявам, защо Но това не може да се.
συγκεντρώ μαλακή ή παραδόξη. Да, повторяю, лжи и парадоксы. За один державный слова и генералы секретарь на полгода. И вопрос у нас, он речь, если кто-то поставит
Okay.
и професионализъм, за да ни помагат през тези две години. Искам да благодаря и на свидетелите, които не се обърнаха в тази трудна атмосфера. Тъй като защитата ми се спря изчерпателно на всички въпроси, които бяха повдигнати от обвинението, то аз ще се огранича само до това, което според мен е главното и първостепенното в този процес. Първо, за никого в България няма съмнение, че този процес е политически. Зад него стояха хора, които искаха да придобият славата на борци за демокрацията, да спечелят политически дивиденти, които им бяха необходими за тяхното утвърждаване в новото ръководство на страната. Те изповаха тезата за етноличния диктатор, господар и разпоредител Тодор Живков, който сам взел решение и санкции ги провежда. Въпреки моите неколкократни предупреждения, че ще се провалят, те започнаха шумно един грандиозен спектакъл, такъв, какъвто историята на България не познава. Спектакъл за разправа с Тодор Живков се дирижираше с публични покани към българския народ от екрана на българската телевизия и от тогавашния официоз вестник Работниче студен. Направи се малък опит за голям процес с приключването и на Милко Пан. Уви, историята не призна този сценарий. Всеки, който подценява политическата култура на българския народ и смята, че той може да бъде заблуждаван, рано или късно ще претърпи жестоко разочарование. Спомнете си, уважаеми съдии, че аз бях обвинен в чудовищни престъпления. Агент-провокатор, имоти зад граница, изнасяне на милиарди в чужди банки, политически убийства и така нататък. Второ, обвинението в лицето на господин прокурора изцяло застана на позиция, която обслужва актуалната политическа линия. След като предварително бях обвинен за престъпление, обвинението търсеше доказателства за несъществуващи престъпления. Това обвинение е политическа слугина на силите на деня. Напразно две години то търсеше факти за моята еднолична власт, за моята еднолична диктатура, за моето еднолично вземане на решение. Тази изкуствена конструкция на обвинението обаче не издържа нито проверката на времето, нито проверките на фактите и доказателствата събрани в това дело. Аз съм ръководил партията и държавата в съответствие с устава на Българската комунистическа партия, с законите и конституцията, които изразяваха съотношенията на политически сили в този исторически
период. Страната се управляваше в съответствие с технологията на власт и управление, установени във всички бивши социалистически страни. Трето. Обвинението искаше да докаже, че обслужването на висшото партийно и държавно ръководство има престъпен характер. Господа съдии, във връзка с това обвинение, аз помолих да ми бъде предоставена сравнителна справка за режима на облегченията и привилегиите, които ползват управляващите в много страни на света. С критерия на обвинението няма държавен глава в света, който да не бъде осъден, тъй като навсякъде е узаконено този, който ръководи, да получава специално правно обслужване, специално битово обслужване, специално хранително обслужване, специално транспортно обслужване, специално жилищно обслужване и така нататък. Със смяната на обвинението и днешният президент, и днешните ръководители на България, след техното оттегляне от вас, също трябва да бъдат поставени в това унизително положение, тъй като и сега има специално транспортно обслужване, въздушно и земно. Функционират обекти на специален режим, резиденции, ловни обекти, представителни обекти и така. Има специално здравно обслужване за определен кръг хора. Получават се представителни пари, като процент от основната заплата, при това те се актуализират всяко 3 месече. За последните 2 години бяха раздадени десетки апартаменти за специални нужди. По време на следствието поисках и друга справка, отнасяща се за това, колко пари са изразходвани за висшия ешелон на властта по мое време и колко се разходват сега, разбира се, по съпоставими цени. Такава справка никой не направи. Убеден съм, че ако се направи това, обвинението ще се почувства неудобно. Аз не смятам, че се сравнявам едно беззаконие с друго беззаконие. Но в никакъв случай, напротив, най-сетне трябва да се спре с тези ефтини спекулации, които се издигнаха в рамките на обвинение и които също не са нищо повече от разпалване на злоба и истерия за някакви тайнствени и престъпни форми на живот и богатство. Четвърто. Следствието по дело номер 1 продължи повече от година и от него се роди едно недоносче, което обхваща 110 тона. След като се видя кухата конструкция на следствието по дело номер 1, от него започнаха да се роят други такива недоносни случаи. Дело номер 2, дело номер 3, дело номер 4 и така нататък. Аз съм дълбоко убеден, че те ще имат същата съдба. Но не мога с болка да не спомена онези десетки и стотици драматични съдби на хората, които са включени в тях. Не мога да не предупредя и политиците, които носят отговорност за днешна България. С тези процеси
България се връща далеч от годините на Втората световна война. А политическия календар показва, че след няколко години ще влезем в 21-я век. Аз мисля, че на всички стана ясно, че никога не съм допускал лична корист и лична облага в моя съзнателен живот. Оглеждайки изминатия път, имам пълното основание категорично да заявя, че не се срамувам от този път. Аз не съм извършил престъпление и цялия си съзнателен живот посветих на добруването на България и българския народ. Ако сега е необходимо някой да се пренесе в изкупителна жертва, за да се осигури мирът и спокойствието в България, не се плаша това да бъда аз. Ако с една осъдителна присъда над мен ще настане мир, спокойствие и добруване за българския народ, бъдете сигурни, че аз ще се съглася на това. Дали ще спре обаче този болезнен процес, който е обхванал тялото на България? Ако този процес продължи, наближава времето, когато народът ще остане без хляб и без чест. От вашата присъда, уважаеми съдии, зависи дали българският народ ще живее с достоинство или ще бъде хвърлен в бясната превара на преследването и самоунищожение. Благодаря за вниманието. Генералния секретар на Централния комитет на партията
имаше и други сътрудници. Но едни от тях завършиха второ висше образование. Станаха кандидати и доктори на науките. И след това професори и академици. Други написаха и издадоха редица свои книги. Немалко от тях отсъстваха от работа в кабинета с месец половин години. Аз бях там неотстъпно. Освен задачите, които ми бяха поставени, върши и други дела, и сега още се очудвам и не мога да се обясня. Защо дело, което съм вложил и ум, и енергия, и опит, и сърце, мисля, което беше все признато тогава и доскоро, при създаването и издаването на трудовете на Тодор Живков, сега ми се отправя като обвинение. Не искам да говоря повече тия въпроси. Искам само да ви припомня, че по някои проблеми взех отношение в личната си защита и в обясненията, които дадох през месец февруари 1991 година пред почитаемия съд. Дълбоко съм уверен, че вие ще издадете единствено справедливата присъда, оправдателната присъда. Надявам се, че това ще бъде така.